планини, пълни с диви цветя и кристално чисти извори. Един гоблин срещнал магьосник сред мъртвите дървета в гората. Магьосникът бил шокиран да види гоблина, тъй като никога преди не бил виждал истински. Когато се приближили, и двамата били смаяни, защото и гоблинът никога не бил общувал с човек. Те веднага се сприятелили и започнали да разговарят. Магьосникът казал на гоблина, че винаги е искал да бъде по-физически привлекателен и че моли вещицата от долината за помощ, но това било безполезно. Тя отказала да му помогне. Гоблинът му казал, че може да изпълни желанието му при условие, че му докаже, че любовта съществува на земята. Магьосникът отговорил: разбира се, това е детска игра, ще видиш. Гоблинът се съгласил с мистериозен смях, нетърпелив да види как магьосният ще се справи. Минали седмици и магьосникът се опитал да завладее много принцеси и кралици, но всичките му завоевания се свеждали до нищо повече от мимолетна обич и целувки. Нищо не се получи. Нищо не се получи. И гоблинът, усмихнат сред планините, наблюдаваше отдалеч как принцът. Той се опитваше да докаже, че любовта съществува. Дните минаваха и магьосникът се изтощаваше. Един следобед мъже от селото видяха и чуха деня, в който гоблина и магьосника се срещнаха и изключиха пар. Мъжете нахлуваха в планините, докато не заловиха гоблина с всичките му бижута и злато. На следващия ден, когато магьосникът се върна в планините, той също бързо беше заловен като пленник. Той осъзна, че не е сам. Видя гоблина покрит с кръв и измъчван, Вече мъртъв. виждайки сцената, гоблинът започна да плаче и да крещи. Сълзите му, докато падаха на земята, се смесиха с кръвта на гоблина и сякаш по магия сълзите и кръвта се плетват в водата. Кръвта на пода започна да изчезва, докато гоблинът не се съживи накрая. Освободи магьосника. Гоблинът каза на магьосника: виждаш ли, истинската любов съществува. И тя не е това, в което светът вярва. Той взе гоблина и го прегърна.